Бирчката е някъде. Бирчката са лени. По-мана дискаш ли? По-мана дискаш. Не, чули как говорят за него? Сега не, по-мана диска. Точно така набита. Пържолите им трябва много така пара-долу, направо хубаво да се огънат. Как да вземем дърни въглища? Аз четах, казах всичко ще има. То даже у нас имаше майна. Няма нищо. Да се седи там. Ето е вътре влезнем. Мешаля. Репортера? Те черничките, дето. Бонавата къде ми отиди? Ето, не знам. Ми да, хора, тия светли работи, бели. Право не ми се сяда. Някакви чернички се отпадат. Бичките няма пари. И пак там 5 часа и станах машина. Беше, че нямах яка по-стълкова, ме разбираш. Пуши се да гърнявам един жмел. Си вчера като си взех яка по-стълкова и абсолютно се нормализира, ама направо нямам свалене. Сигурно дължи няма седна днес. На проектите са готови, не? Ако влезем тук в гората, има 2-3 кубика дърва, за да не се направо. Много добре. Сега, ако ще е доволно, да ще е доволно. Е, той въздух е хубав. Въздух е прекрасен. Кой съм устроен? Какво не говориш? Приятели хора. Всички ви. Боря ти беше почивка ли това? Даже там ще намътна чирик. Това е, да го мисля. Това дето го показах, наистина, то беше малко, обаче беше кърци там, нали го грижиш? То само мазно. Тъй като да го крепчеш. Само масло. Да, домашно. Еми, то вкъщи като се огледаш. Хубаво ли е това? Той там се взе доста. Не, той го продава. Продава го, обаче той продавец си е индор тако и ми даде 2 главички. Ама тези зелени вода тече от тях, ама то не се вижда главата, то се вижда един мък цял. И сложи го на ламбата, като го наря 15 минути, леко увехна и го спастих така. Спастих го, обаче това... Ама той се гледа пак в шокната. Да бе, той... Кибрите ходи там. Кибрите ходи да се взима от там. Направо ми носи. Той ми фърли някакви ресурси. Само нещата Ема те са такива. Стефане, толкова. Те са договорите. Те са... Ти ги виждаш цяли ти как се намъкна кристали, разбираш? Почва Йоган спош. На улиците си отиде с кара. Той не е озряло, това, то няма сенки, разбираш? Ей, две тръчките, аз карам не трябва. Трябва да завъртим и така да стъпи тук да стане работа. Вълко на душа бяхте. Леко отварям джамо, вече Да, сега ако да се снема от Дай кожа. ръкавица, Дай ми на мен. Вижте ми времето, когато си гледах клубичка, не си гледки си да си я постригваш, да си я до нея да си я обгрижваш, да си я И да не направиш. се занимаваш най-вече. Да, дали се занимаваш с никой, да. Най-големия плюс, да. Да, му фотон. Мъртви са. Това е майна. Аз новото правителство може да стане. Ето просто шърта е адски малко. Добре, ако се дигне на огън да се печат. Това не е дървета. Амен. На огън не е ли по-хубаво? Минае да има от пъти. Става жар. Селът се знаеш колко е дал? Не, трябва да се червени направо. Жълтни трябва толкова. Те на огън, ма на огън трябва да няма. Вдигнете на дъската. Ехте. С карата, да. Именно, и точно защото имат соси и са били, И защото са дойдоха цяли и така. Сега ще има сурови, една сурова, една Тройно е. манкалник. Аз ги знам тия роб. Нищо от да чакам да се... Знаеш кое трябва? Знаеш кое трябва да стане? Вдигна. Нямам 10 тия някак сега. Не му псува и на къла. Дай се тия пържоли там да стажа. Новия огън след това гори. Стане И за вътре много го бавно. правим други. Защото другите вижте долу пълни с сос, мая. Направо трябва да метнеш и да прави... Турбинка. Браво, неко, Освен турбото, мая. Кислород. Лъкалджите, не, ето помпа. Да. Така е, не, сега стана. Чакай да видим. Каза да го тене, чакаме. Не, не, просто... Почна ако нас готови вече. Чакайте от този край. Това е играта. Това е играта. Той го обърнеш, може да видиш да да ги стопли от горната страна. Въобще е много приятно. Тя трябва да направя сурова от тази страна. Виж този край, това е.
Ами то сега хубаво. Горето направо един близко, но не е ме Спокойно, спокойно, също стане работа. Или беше някаква папка с някакви време. не е там. Ох, как хубаво замириса. Има там от найлонци. Да. Аз ще кажа една мисъл. Топка, дай да вкара да всички е възможно колкото си Как е да някаква там? Трябва огън, трябва жар. Тия белички, чернички са. Абе, това ли бират само, не е да... Тя бира сталей. Аз ще дам пари. Чак се бъркна, бе. Чакай малко. Чакай ме се бъркна да ги вадиш. Ама вземете и мене. Чипки върват. Да, ти. О, май сега я Ще на работа ще стане. Много спол в Фейсбук. 30 човека грейнали зелени и нищо не се случва. Еми, бе. Гледай, чака друга да племе. Аз никой не съм онлайн. Само продължава да прави клип. Той ще гледа филм след това. Почвам вече да се Какво да правим? Какво да правим? Ще има клип от тебе, обаче въпросът е, че вече стана филм. Тя той сигурно спада. Късометражка. Да. След малко ще бъде в документален. Формат. Природно. Само не сложи трагедия. Избрали си. Трагедия, майна. Трила трагедия. Научно популярен. Научно популярен. Аз мисля, че цялото време ще му браво. Това е игра. Това тук прежичка, това е минало някакво добитъче. Не, по-скоро добитъче. Отдялът. Може да не е било отдялът. Да, бе. Болан. Това да прилича слонират. Може. Бориславе. Откъде ги вади такива, майка му? Няма да обяснявам повече. Боланка. Който му стана ясно. Жълта класическа болана за холова гарнитура. Отрязано парче, което е сложено на капака на... Черно и червено. Да, да ми поставя. Трябва, щом не чува, смятай. Да, бе. Не, чакай, това прави към Стане! Нещо да кажа. Вземи една. Всички искаме да кажем. Тая скара до момента не ще я правиш, аз не знам точно какво да направиш. Да я повдигни малко. Какво му викам? Задоволително. Не, Борката се изгори, бе. Стоп! Пресно разбирачка. Да, бе, да.